когато дойдох за първи път тук в тази зала тренираха и видях композициите, така не успях да скрия огромното си вълнение и се разплаках след второто съчетание след топките. Весел е изключителен, изключително премерен авантюрист в пълния смисъл на думата. Не спира да показва своя фантастичен потенциал на хореограф и треньор. И мисля, че ще направим нещо, което никой не очаква. Това ще бъде голяма изненада. Съчетанията още не са олегнали съвсем, но са класи от миналогодишните. Просто класата има огромна в тези две композиции. Трябва да се експериментира по този начин, защото всяка година вече света очаква с най-голям интерес композициите на България в ансамбъла. Сега мисля, че много сериозно ще ги изненадаме и в индивидуалното. Точно поради тази причина. Тя е неизчерпаем извор на творчество, на енергия и очаквайте развитие невероятно на тези композиции. Надявам се да са ви харесали, но са огромно предизвикателство и фантастична класа. Това е Бродуей. Това е абсолютен Бродуей. Това няма нищо общо с композициите, които Весела правеше до миналата година. Художествена гимнастика и спорт. Това е истинско шоу и Бродуей. Това ли е посланието към публиката? Шоу, театър? Ами, да. Аз съм много любопитна как ще се съдейства и как ще хванат всичко, което показваме ние като трудност. Защото съдиите трябва да са машини, за да уловят това, което ние сме поставили и в ансамбъл, и в индивидуално като заложени трудности. Но си мисля, че посланието е, че искаме да направим една истинска еволюция по отношение на трудностите в художествената гимнастика. Не само в това, което толкова дълги години България говореше, хореографията, не. Ние ще покажем, че сме готови да атакуваме и правилника, и то по възможно най-добрия начин, с едни много-много сложни композиции. Надявам се да сте ги разбрали. Уреда и тялото не спират на нашите момичета и в индивидуалното, и в ансамбъл. Не съм сигурна, че успяхте да видите всичко, което се направи. Ще ви трябва да гледате на запис, за да можете да уловите истинския шедьовър, който е направила Весела. Както и съчетанията ни в индивидуалното не успяха да ги покажат на... Няма проблем с това. Наистина не съм... Неви, която е в най-добра форма и има състезание, се представи прекрасно. Много съм щастлива с нейното представене. Много артистична, много уверена. Виждам една друга Невяна, но в един друг аспект, не в този, който ще я видите вие и съдиите. Нещо, върху което ние работиме няколко години и тя така трудно се справяше. Аз днес го видях и съм много щастлива от това. Обикновено имате така предпочитания към обръчите. Кое от двете съчетания на ансамбъл ви харесва сега? Няма шанс да кажа такова нещо. Това е Бродуей. Това е шедьовър. И двете съчетания са с много силно послание. Едното е на... Те наистина са като едни жени-самурайки. Всеки такт е толкова наситен. Има такава енергия в топките. А пък обръчите и бухалките са шоу, невероятно шоу, което никой няма да очаква, гарантирам ви. Всички ще очакват съвсем различни композиции от България. Вече, понеже знам, че ни гледат всичките ни конкуренти, ни гледаха днеска, съм сигурна, че така ще са много, много изненадани от стила и от това, което показваме. Интернет вече гърми с съчетанията най-вече на ансамбъла. Ще ни кажете ли горе-долу каква е заложената трудност в тях? Ами, излишно не позволихме да им се даде оценката, защото ако при индивидуалното искахме да покажем, че България вече има съчетания за оценки над 20, при ансамбъла има много време да си направят справка с нашите съчетания и да попроменят. Все още ги пазиме. Трудността ни е по-висока, сериозно от миналогодишната. Можете да сте спокойни, че отново ще гониме първото място на състезанието, да са живи и здрави и да така да имаме късмет, Бог да е с нас.